Всичките сте body positivity, докато не видите слаба жена. Вижте се! И това са мъжете, които не могат да я имат, и жените, които подсъзнателно много тежко се дразнят, че не изглеждат така. Няма кой да ме убеди в обратното. В смисъл, ти не може да се фанеш да пишеш такива тежки гадости под нечий пост, ако не си се жегнал тежко. А причината аз да направя този пост е, че това ми натисна един от най-болните бутони. Като слаба жена, аз толкова често получавам коментари от типа на: леле, вече на нищо не приличаш, кой мъж ще те хареса такава, толкова слабо вече не е хубаво, никой не иска кокали. И на мен не ми пука. Сигурно и на Биляна не й пука и се надявам да е така. Ама осъзнавате ли колко млади момичета с такова телосложение чупите с тъпите си изказвания? Аз бях от тия счупени момичета и познавам немалко момичета, които все още са счупени от тази тъпотия. И щом ще живеем в общество на body positivity, нека да не бъде селективно. Направо не знам, човек, коя е най-голямата простотия, която се чел под нечий пост, баси.